Здравейте, YouTube, аз съм Наркоман и сега ще ви покажа един клип как да си направите интро с Camtasia Studio 7. Но няма с осмицата, защото тя е шибана. Първо отваряме Camtasia Studio 7. Library. Къде бяха сега? Ето ги, но не са само те май. Да, ето ги и другите. Извинете, бърках ги. То не е. Но няма какво да се прави. И него ще използваме. Слагате от тук. Тъпщето. Аз го копирам. Просто. Скъсявам го това. Пастъп. Но скъсявам едното така, другото така. И първо влизате в Kalong. И тук и билети така. Например, това. Пишем. Така, пишем present на другото. Чакайте, айди да е. На другото наречем наркомана. Извинете, имам малко проблеми с буквата М и А. Малко бъркам. Сега направихме го. Връщаме. Може и по друг начин. Например, това, ако искате да ви почва веднага, го правите така. Колко скъсявате да не са след. Е така. Пускате от начало. Това е едно страхотно интро, но си искате Production. Аз го правя в принцип на HD качество, но както искате. Най-добре съм на HD. Intro. Finish, изчаквате да зареди. То става бързо или бавно, зависи колко му е силен компютъра. Но една препоръка. Това става и на Windows 7 и на XP най-също. Отвързвате Start меню и My Computer или компютър, дясно копче Property. Ако имате под 1 гигабайт, ще чакате малко повече. Аз, например, сега имам така, 2 гигабайта RAM памет и става бързо. Но ако решите да правите клипове с тази програма, е много лесно, както аз в момента правя с тази програма. Чаквате да зареди. И чакате. След това, ако искате, добавяте нова музика, но аз не добавям, защото те така се избрали. И няма смисъл. Стане някаква грозотия. И сега затваряме го това. Така, затваряме го това и компютър, диск D, Programs, клипове, интро и ето ни го. Където ще го и това е най-прекрасното. Не. Но много хора го използват това, защото не знаят как си направят друго или да си свалят. Има сайтове, от които сваляте, но буквите са малко трудно променящи и не се знае дали е за Sony Vegas или Camtasia Studio. И затова не сваляте от сайтове, дали, ако не искате да правите с Camtasia Studio 7. И това ще от мен е YouTube. Изчаквате и следващите ми проекта за клипове. Довиждане!